Здравейте, 8.30 на 23 март с новините на канал 3. Депутатите от Комисията за борба с контрабандата обсъдиха законопроекта за регулиране дейностите, свързани с нефт и продукти от нефтен произход. Вносител е Емил Димитров от Обединени патриоти. Заседанието обаче беше закрито. Защо? Питаме Наделина Анева, нейният събеседник. Добро утро. Вчера имаше закрито заседание на комисията, която се занимава за борба за контрол на приходните агенции, борба с контрабандата и сивата икономика. Обяснението за закрито заседание беше, че ще се изнесе информация, която представлява търговска тайна. Поканих Емил Димитров да участва, за да разясни основните положения в закона, но той вчера беше доста притеснен. И при мен сега е Християн Митев, който е от Обединените патриоти, един от съвносителите, също член на тази комисия. И първият ми въпрос към него е: господин Митев, има ли някакво напрежение в групата на Обединените патриоти между тази част от ВМРО, която представлява Емил Димитров, и НФСБ? Тъй като вчера подобни реплики чух да се разменят в кулоарите. Аз не мисля, че има напрежение. Да, има, разбира се, дискусия, но тя не е на партиен признак в интерес на истината. Тя е по отношение на притесненията на част от земеделски производители. Има наши народни представители, има представители и на ВМРО. Мисля, че и на колегите от Атака има също, които са земеделски производители, които изразяват определени опасения по отношение на приложението на този закон, като смятат, че ще бъдат засегнати неблагоприятно от неговите норми. Но аз смятам, че вчера с заявените декларации и протегнатата ръка, която имаше от двете страни, от страна на асоциатните земеделски производители, от страна от основния вносител, от колегата Емил Димитров, аз също декларирах, и други колеги, и от ГЕРБ, и от БСП декларираха, че са готови да внесат, когато има предложение между първо и второ четене, ако законопроектът бъде приет, разбира се, в пленарна зала на първо четене, така че да се успокои това напрежение, което явно съществува сред земеделските производители специално. То не е само при земеделските производители, има и други браншове, които скочиха срещу този законопроект. Има дори обвинение, че това е лобистки законопроект. Кажете, кой го написа този закон? Това е нов закон. Този законопроект идва в резултат на работа на една работна група от няколко министерства. Министерство на икономиката, Министерство на енергетиката, Министерство на транспорта, представители на Българската петролна и газова асоциация също са участвали в тази работна група. Да ни изпусна, мисля, че Агенция Митници, също НАП са имали представители. Този закон е подготвен от няколко години, още мисля, че 2015-та някъде започва работата по него. Говори се много преди това. И сега, след като беше изработен, дойде време той да бъде внесен, като основната цел на закона е да има някакви правила и условия по отношение на търговията с петролни продукти и също така и с газ. Дали обаче добре са прецизирани тези правила? Определено трябва да има нужда. Има нужда от регистър, има нужда от някакви обезпечения при евентуални екокатастрофи или въобще някакво поражение върху околната среда. Но дали добре са прецизирани нещата? Защото напрежението възникна от това, че заради обвинения, че този закон е писан от тази петролна асоциация и че тя всъщност ще унищожи всички дребни търговци на нефтени продукти и ще останат само големите играчи, т.е. ще има монопол. Аз не мисля, че ще се стигне до там. Лично аз и другите колеги, членове на комисията от останалите групи, дадаха ясна заявка, че ще бъдат направени промени. А нещо повече, смятам, че и Министерство на финансите, което е било един от основните участници в работната група, също заявиха, че трябва да се следи при приемане между първо и второ четене, да се направи обстоен детайлен анализ. Затова и има консенсус, че ще има максимален срок за предложения, ще се сформира задължително експертна работна група, така че да се спази европейския принцип, мисли първо за малките и за да не се по никакъв начин да не се нарушат нито правилата за конкурентоспособност, нито пък да се установява монопол. В края на краища не трябва да се излиза извън целта на закона, а именно да има ясни правила
за всички пари търговият с нефти и нефтопродукти, без, пак казвам, да се установява на един или на друг, без значение кой е той, колко е голям и каква компания и коя компания представлява, да му се предоставя възможност да установява монополно или господстващо положение. Пак подчертавам, да, имало е представител на Петролна и газова асоциация, но 99% всъщност от авторите на закона, от хората участвали в работната група са от Министерството и ведомство. Вчера имаше реакция от Асоциацията на производителите, разпространители и потребители на бутилиран пропан-бутан. Те казват, че този закон заплашва да унищожи един цял бранш от икономиката, че може да поскъпне газта за битови нужди, че промените ще засегнат пряко над 100 000 домакинства и над 80% от ресторанторския бизнес у нас. Това са доста стряскащи факти. Да, ние с внимание и с загрижност слушахме вчера това, което прочитахте. Бяха представени доста други данни, които действително няма да изнасям поради характера им на търговска тайна, свързани с търговска информация на самите фирми за техния бизнес. Но това, което, около което мисля, че се обединихме, че действително има нужда от промени по отношение на производителите, доставчиците на газ, като се прецизира броя на бутилките, техния обем, така че тези притеснения и опасения, че ще се закрие едва ли не един цял бранш да отпаднат. Пак казвам, смятам, че с диалог и разбира се с много работа между първо и второ четене, тези проблеми могат да бъдат отстранени. Вероятно ще трябва да промените от тези членове от закона, от тези текстове, които поставят границите. Първата граница е за изискване за капитал, собствен капитал. Там ще се правят ли промени? Според мен по-скоро трябва да се прецизира до кого ще се отнасят тези изисквания. Тоест, ако говорим за търговци на едро с нефт, газ, тези изисквания следва да останат. 3 милиона лева. Да, те са логични. Естествено, не забравяйте пък вчера за една друга информация, която беше оповестена от НАП за, мисля, че бяха 6 милиарда несъбираеми приходи от ДДС за периода 2017. Най-големи. Това е част от тази тема, да, как тези пари изтичат. То си е точно част, тъй като една огромна част с на ДДС измамите, именно при търговия с горива. И именно в този смисъл тези гаранции от 3 милиона лева целят в някаква степен да нямаме кухи фирми на пазара, които уж търгуват, но на практика единствената цел, с която са създадени, са да източват данък добавена стойност, един от основните приходоисточници на държавния бюджет. Но кое ще промените? Примерно за търговците на бутилки на пропан-бутан, ако не бъркам, беше 20 000 лева изискване. Там е, да, това е вече за тези, които търгуват на дребно с нефти, с газ. Аз честно казвам, не чух възражения от търговците вчера в заседанието по отношение на тази гаранция и не смятам, че би следвало тях да ги притеснява. По-скоро такива опасения бяха изразени от земеделските производители и мисля, че беше направено едно разумно предложение те да бъдат изведени като отделна група в една от първите разпоредби, където се изборяват всички видове лица, които следва да попаднат в обхвата на този закон и да се мисли за правила, така че да се отчете спецификата на тяхната дейност, защото действително земеделски производители нито са търговци, нито са доставчици на нефтени продукти, на газ и би следвало наистина да отчетем спецификата при извършване на тяхната дейност, именно като земеделски производители. Кое точно ги притесни в тези текстове, така внесени в момента? От една страна ги притеснява депозита, за който говорихме, от друга страна ги притеснява, че те... Ние не сме казали. Значи, закона изисква да се внася депозит за евентуални вреди. Тези, които търгуват с нефт на едро, половин милион и всички са надолу под половин милион, не може повече от половин милион да се събира. Така. Но за дребните търговци депозитът е доста сериозен. Да, за дребните търговци е доста сериозен, затова казах, че трябва да се мисли за специфични правила за земеделските производители в тази връзка и смятам, че с диалог може да се намери вярното решение. На следващо място те изказват притеснение, че изискванията за техните обекти да бъдат съответстващи на нормативите в Закона за устройство на територията,
също биха предизвикали затруднения, тъй като част от обекти им се намират на практика в неурбанизирани територии, земеделски земи, което означава промяна на предназначението, една дълга и сложна процедура. Ще трябва да помислим и там за прецизиране на разпоредбите, а също така и по отношение на транспортирането на горива. Очакваме, беше отправена покана към тях и те заявиха готовност и желание да представят своите предложения между първо и второ четене, така че да можем да намерим златната среда. От една страна те да нямат притеснение, че закона е насочен срещу тях или по някакъв начин ще навреди на техния бизнес. От друга страна да запазим основната функция, за която вече казах, именно да се съхрани интереса на държавата при търговията с горива и особено при плащането на ДДС. За всяко от цистерните, с които се превозва пропан-бутан или изобщо нефтени продукти, също ще се дава депозит, пише 3000 лева на всяко превозно средство. Когато стане авария, ще може ли от този депозит автоматично да се покриват щети? Това е една от идеите. Разбира се, тук трябва да споменем, че не са обект на този закон, но в комисията бяха обсъждани промени, свързани именно с застраховката при транспортиране на опасни товари. Така застраховка в момента не се изисква специална. Ще бъде въведена специална застраховка, така че при такива случаи, както например е случая в Хитрено, да може, ако има евентуални щети, то сериозни щети, каквито имаме при този случай, те да бъдат поемани изцяло от лицето, което транспортира тези опасни товари, в случая нефт, газ и други нефтени и газови продукти. А този депозит за какво ще се използва? Този депозит... Той ще стои в Министерство на економиката, да кажем. Да, този депозит също може да бъде използван евентуално за това, но ви казвам, че основната цел все пак е да се създаде специален регламент, не в този закон, в кодекса за застраховането. Проведахме среща и с Комисия за финансов надзор в този смисъл и решението ще бъде там. На този закон друг му е предмета. Пак казвам, за това и трябва да има много внимателно прецизиране на разпоредбите. Все пак закона е писан и усъвременяван един доста продължителен период от време. Не са отчетени действително всички променени обстоятелства от момента, в който е написан основния корпус на закона. Една от критиките е, че смята се, че този закон ще запуши дупки и пробойни, така че 1 милиард лева, които до сега са изтичали от ДДС за горива, ще могат да влязат в хазната. Но вашите критиците на законопроекта казват, че това са данни от 2015-та. От тогава до сега са подобрени събиранията и едва ли ще са точно 1 милиард лева. Предполага, че ще са по-малко. Знаете ли колко пари, какъв ще бъде ефекта от този законопроект? Знам за тази сума, която вие казахте от 1 милиард лева, но дори и да не са 1 милиард лева, да, вярно е, че е подобрена събираемостта в резултат на промени обаче в данъчно-осигурителния процесуален кодекс и по-големия обхват на лицата, които отговарят солидарно с търговеца, който се опитал да направи схема за източване на ДДС. Но този закон, според мен, дори и да не е 1 милиард, дори да приемем, че са наполовина, че това ще са 500 милиона, тези 500 милиона ще бъдат винаги в един плюс на бюджета и ще служат за подобряване на кошетите на социалното положение на гражданите, за удовлетворяване на исканията за по-високо възнаграждение в държавния сектор, за увеличаване на пенсиите. Така че ние сме длъжни да направим всичко възможно, така че всеки един възможен лев, който допълнително може да бъде събран, да влезе в държавната хазна, без, пак казвам, да направим така, че да ощетим някой от бизнесите по начин, че да установим монопол на съответния пазар или да стигнем, не дай си Боже, до закриване на цял бранш. Не това е целта, не това искаме и не към това се стремим. Изключително важна задача сте си поставили, защото горивата са една от големите пробойни, през които изтичат пари. Но защо подготовката на този закон някак в последните месеци не беше съпроводено с широко обществено обсъждане? Някак се мълчеше за него до последното, като не беше внесен в Народното събрание. Не трябваше ли да се чуят браншовите организации по-рано? Може би в това отношение сте прави, но аз смятам пък, че за сметка на това комисията този дефицит успя да го преодолее с двете заседания, на които направи специално обсъждане. Първото заседание, на което изслушахме само институциите, второто заседание вчера, на което изслушахме всички заинтересовани страни, плюс отново бяха поканени всички институции, които са участвали в работната група по изготвяне на законопроекта.
който смятам, че позволява такава дискусия. Освен това, ще припомня, че няма друга комисия, която да прави толкова изслушвания. Обикновено законопроект се приема на едно заседание на първо четене, без да се правят специални изслушвания на заинтересовани страни. Оправдано ли беше закриването на заседанието вчера? Получихте ли информация, която ви шокира, изненада, която не беше известна, която може да подобри законодателния процес? Да, получихме. Специално тук мога да посоча точно производителите и доставчиците на газ. Там имаше информация, която би могла да представлява търговска тайна и за която ви казах, че умишлено няма да изнасям в момента. Помогна, защото ние разбрахме, че там действително съществува проблем и закон в тази част трябва сериозно да бъде прецизиран. Самия господин Димитров призна, че той също има критики и забележки към законопроекта и ще направи своите предложения между първо и второ четене. Е, това вече е доказателство, че не го е писал съвсем той. Темата е много важна. Когато започне разглеждането на законопроекта, ще я продължим. Тогава вече ще поканя представители на други парламентарни групи, за да чуем тяхното становище. Чухте вчера на закритото заседание и са изслушани всички засегнати страни от този толкова важен закон. Решено е да не се бърза и да се прецизират текстовете така, че да не се създаде монополно положение при търговията с нефт и нефтени продукти.